Така, мога да ви покажа и сега. Това е плана. Вижте колко голямо е било. Имаме базилика, ранно християнска. Ето сега ще направим веднага съпоставката за това, което ви говорех. Номер 5. Ето вижте. Ето този кръглия купол, който е. И това е ранно християнска базилика. Това, за което говорех. Същото такова нещо, само че наподобено на него, видяхме там при рупите. Абсолютно същото нещо. Това е ранно християнската базилика номер 5. Така, ето виждаме, това е картографията на цялата Хераклея Синтика. Ето това са периодите, може да ги видите тук, в които тя е била действаща. Имаме 6 век, отбелязан, нали, преди Христа, това е преди Христа горе, 6 век, съжалявам за кафето, до 3 век. Това е периода, в който тя е била действаща. Сега отиваме, това, което колегите са почнали да разкопават като цяло, вляво може да видите, ето това е ранно християнска базилика. Това е, за което говорих отсреща. Ранно християнска се води. Но, номер 5. Нататък е гробищата. Не са гробища, нататък не е гробища. Значи парцел номер 5 е точно това. Парцел номер 5, така се води. Това е ранно християнската базилика, която по принцип. Базиликата е там. Там ли е номер 5? Да, това е гражданската базилика съда. Ето дето това е гражданската. Това е гражданската. Сега ще видим къде е. Ето може да видите и колоните. Виждате вулгарния език на някои от хората. Старите гробища са оттатъка. Вижте. Това е императорска по принцип резиденция на Максимилиан. Максимилиан, както пише на самия надпис. Август, Цезар, Максимилиан. Негова резиденция най-вероятно се предполага, тъй като това си